как красота. Виж какво хладно лъка от морето, виж? На Балкан трябва. Тук има преди дружба едни апартаменти, ще ги покажа и тях, те ги продават. Ама тук вече много далече влезе. Тук далече се отваря, тук вече няма лудница, няма нищо, по-бързо стигаш с кола, отколкото от града. Да. Нали? Да. По-бързо стигаш от тук до центъра на града, отколкото ако живееш в Владислав. Нали? От тук, защото само караш, пък там светофари. Тук караш един светофар и си на центъра. Има само един прав път и толкова. Да. Няма... Пък оттатък има 20 000 светофара. И ако сбъркаш с това с отбивката, Край. правиш. Тук караш и си стигаш. Ето с толкова ще продават. Ето си Абе, все ще намерим нещо. трябва да се намери То нещо. в момента все още са надигани цените. Ама зели да поскъпват. Руснаците дигат Да, педерастите. и аз така чух, че вече почват да се дигат. Дигат педерастите, руснаците, защото сега разбраха, че е ефтино в България. Идват и въобще пазарлици не правят. Защото на тях, като имат имот в България,